Хемороидално помачено положението, кекерезе положението и е кеф. И в кабината да стискаме буски, за да сме патрони, като се приберем. Като се приберем, мама Хатидже ще направи бабакюк геники в тенца. За малкото бузанчено помаче, окадар, кекереза е голям, кекереза е голям. Сега сме в кабината, ама после сме на бамбината. Ще сме на номер едно и отзад само черни паламарки. Ще борят ли борят? Като се приберем, мама Хатидже ще направи бабакюк геники в тенца. За малкото бузанчено помаче, окадар, кекереза е голям, кекереза е голям. Василено помачено положение, новачено от Новаково, Кадар.